Е, приятели, ето че време след седмица нашето музикално пътешествие в света на фолклора да продължи. Аз съм Весела Кънчева и съм готова отново да ви поведа в него. Ако вие имате нагласата за такова преживяване в следващите 40 минути, то останете заедно с нас. Вижте кои вокални и танцови групи, какви формации сме подбрали за днешната ни среща. Как ще изглежда тя, събрана съвсем накратко. Днес Балкан Фолк ще започне с изпълнение на фолклорен танцов ансамбъл Загоровче към Сдружение Загоровче, град Септември. След тях очаквайте песните и танците на ансамбъл за автентичен фолклор към Народно читалище Дочо Михайлов, 1906, село Бабок, община Силистра. На финала ще ви припомним четирите песни от класацията «Песен на месец април». Е, приятели, в следващите минути предстои да се радваме на изпълненията на една формация, която беше номинирана за голямата награда на 7-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Изпълнителите взеха и златен медал. Йордан и Цветозар Зеленогорови работят с изпълнителите, които ще се представят с два танца в следващите минути. Единият от тях е пазарджишка копаница, вижте кой е и другия. Оставям ви в тяхната компания.
Състава се казва Фолклорен танцов ансамбъл Загоровче, град Септември. Създаден е 1985 година. Каква е възрастовата група на младежкия състав? Възрастовата група е от 13 до 17 години. А по-малки подготвяте ли, които да влязат тук? Да, танцуват състава деца от 4 години. Имаме 4, 5, 6 годишни до 10. Какво изпълнихте на тази сцена, че така убедихте журито, че трябва да получите тази голяма награда? Ами първият танц, който изпълнихме е пирински танц, който материала е от Петричката етнографска област. А вторият танц е Пазарджишка копаница, който за първи път участва с него на конкурс. Съвсем нов танц, за първи път са на конкурс с него. А преди какви участия сте имали, преди да стигнете до Еврофолк Жива вода? Ами ние имаме много участия, ние постоянно пътуваме някъде. Така че бяхме на миналото година на Черногорския събор, на Велико Търново бяхме на Световни, сега дойдахме и на Хисаря да видим. Нека да разкажете повече за тези деца, какво ги свързва, от различни училища ли са, за живота в ансамбъла. Да, децата учат в всякакви училища, повечето са в езикови гимназии, математически. Танците ги свързват, те са от малки, от 5-6 годишни танцуват в залата. Най-вече танците ги свързват и са постоянно. В чужбина били ли сте до сега? Много пъти. Ами къде ли не? Последно бяхме в Германия, миналата година бяхме в Москва. Всяка година имаме по 2-3 турнета. Пътуване. Сега ни предстои турне в Черна гора, август месец. Мъничките бяха в Македония, в Скопие, преди 2 седмици на фестивал. Колко е голям Септември? Ами Септември е около, мисля, че 9000 жители. Ако община е по-голяма, е 26 000. Yeah.
сега да продължим с автентичен фолклор в изпълнение на състава от село Бабок, Силистренско. Негов ръководител е Нено Петров, а секретар на читалището в селото Елена Раднева. Изпълнителите са традиционни участници в фестивалите и шампионатите от голямата система, от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Така че слушайте ги и ги гледайте в следващите минути с интерес. Тя най-
среща тук в град Велико Търново, в дните на Старопланински събор, Балкан фолк, националния шампионат по фолклор, Еврофолк и Световната купа по фолклор. Вашият състав участва и в трите форума. Как се класирахте, как се развиха нещата за вас? Представянето на нашия състав беше наистина на високо ниво и беше оценено от журито с отличията златен медал, сребърен медал за на световната купа, а златният медал беше за националния шампионат по фолклор и Старопланинският събор. Какво ви доведе тук във Велико Търново? Защо си пожелахте това участие? От дълги години участваме във вашите формати, но никога не сме вземали участие в, специално в националния, в балканския шампионат и затова решихме, че тази година ще започнат нашите участия от старопрестолната столица Търново и с участие в тези два шампионата. С каква програма се представихте? Програмата, която представихме на тази година, са танци, свързани с Добруджанската фолклорна област. Това е сборенка, ръченица и хоро. Добруджанският танц е един от най-трудно изпълнимите танци и е на изчезване, така да се каже. Според това, което виждаме, много от съставите започнаха да играят по-модерен тип фолклор и много малко са тия, които като нас пазят и съхраняват традиционните добруджански хора. Let's go.
предстои провеждането на 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 9 до 19 май 2019 година Старопрестолно Велико Търново ще даде възможност за творческа изява на най-добрите певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно музикално и словесно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Националният шампионат ще се проведе едновременно с 23-тото издание на Старопланински събор Балкан Фолк и 4-та световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 15-то издание на фестивала ще се проведе от 19 до 24 юни 2019 година на територията на южните черноморски селища Царево и Китен. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели на стародавните фолклорни традиции и пазители на културната памет на различните етноси и нации. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе 9-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. 9-ият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни в многообразието. Приятели, време е сега за още 4 песни в нашето предаване. Те имат по-особен статут, участват в класацията ни Песен на месеца. Oh,
Ако вече имате своя любима песен, то гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.